Така, значи, края на октомври, началото на ноември бяхме тримата, четиримата всъщност и Симона, но тя не участваше много, на проект Erasmus Plus в Румъния, който проект беше на тема зависимостите и как може да се справим с тях. Първо ще започнем с пътуването. Беше дълго и доста интересно. Така е. На границата минахме доста бързо за наша изненада и объркаха Никола за момиче. Да. Беше интересно. Беше интересно, понеже той беше най-отзаде и той почти не се виждаше, Да. но дори по личните карти пак го помислиха. Можеш да спрем с това. Винаги има проблем с границата. Така. Първият ден имахме да се опознаеме, задача също на един лист отгоре да си напишем имената и от коя държава сме. И всеки един просто рисува примерно само формата на лицето, Само косо, само носа, така и се разменят лиците на всеки човек. Не може един човек да направи цяла картина, постоянно се разменят и това са нашите интересни резултати. По този начин... Кой как не вижда. Да, по този начин се запознахме и с хората, интересите като цяло. Да, Даже трябваше да питаме въпроси, кой е любимият ти филм, каква ти е любимата музика, какво имаш за идеи за бъдеще, каква ти е мечтата, нали? И това всичкото беше написано на тези листи. Който каквото разбери, ако успееш да намериш човека. Да. Така. На следващия ден Имахме културни вечери, където трябваше да представим нашите страни. Ние, разбира се, представихме България, като занесохме какви работи, включително и ракия в бутилка от вода. Това е класика в жанра. Показахме различни деликатеси, даже им занесохме лукчета, които повечето хора не бяха виждали. Имаше много различни игри с всички останали страни и все така имаше комуникация, всеки да опита нещо. На другия ден просто гледаш на закуска хора от Испания да готини с луканка и сирене, да. също. Това беше много интересно. Културните вечери бяха вечерта, естествено, а през деня имахме задача в различни отбори. Бяхме без да се, примерно аз и Никола да сме в една група. От всяка държава да се покаже една от зависимостите, като се съберат абсолютно всичките, като например това е от на Моята група, да. това е нашия плакат, нали, каква е най-голямата зависимост в различните държави. Помогнахме, в България се оказва, че тютюнопушенето и хазарта са най-големите. И интересно нещо, което научихме, че в Испания бингото също е пристрастяване. Даже в групата един изпил. Отивай в Испания. На други от дните имахме задача на име Ленард, която трябваше да отидем в гората да си намерим каквото можем да По земята направим. само това. Да. Не можеш да късаш от дърветата, не можеш да го дърпаш от земята. Просто трябваше да си го намериш на земята и да направиш нещо. Някаква композиция. Пак бяхме в различни групи всички и нали, Нямаше българ, смисъл по един българин, по един малтиец, по един испанец, така. бяхме всички Беше- смесени. Да. Това са нашите. Нещо сме измислили. Всеки си има каква ли не история на той. И също през деня имаше и не. Не мога да се постигне. Добре, и също е експеримент от вторият етаж да пуснем яйце, като всеки отбор трябваше да го обезопаси. По някакъв начин ще не се щупи. Имахме определени неща, комплект, с които трябваше да го направим и в крайна сметка Само едно яйце не се щупи. И да, това е на него. нашия отбор. Понеже там как ли не го опаковаха момчетата, наляво надясно, направо просто стоях и се чудих как оцеля. Понеже си мислех, че още докато го опаковаме ще се щупи. Държеше се на надежди и по-ломен. Да. Тук също е една от другите задачи, която няма как да се пусне видео, където представихме една от зависимостите отново на моята група. По-точно с тютюнопушенето, как трима приятели се говорят, един започва да пуши, след това той пристрастява негов приятел, а пък тяхната друга, трета приятелка е твърдо против. Това ни беше задачата, пак разделени на групи, дават 10